И Бог каза да бъде светлина. Екшън! Здравейте, съншайнчета! Знаете ли за какво ще говорим днес? Знаете, че сте прочели заглавието. Кредитите Павел Колев и Христо Стефанов. Защото ще ме свалят от YouTube. Пълнолетието беше нещо наистина голямо и интересно за мен, когато бях малка. Обаче сега има едно огромно но. Днес съм на 17, а утре ставам на 18 и да ви кажа честно, няма почти никаква разлика. И това голямо нещо се превърна в нещо малко. Много малко. Да, утре ставам независима жена, много голяма, идват отговорности и всъщност не е до толкова хубавото пълнолетие, което всъщност е доста страшничко. Ето и някои неща, които би трябвало да сте преживяли, докато не ви е стигнало пълнолетието. Тъй като все още съм на 17 и съм детенцето на мама и тати, не си мисли, че това ще се промени, когато станеш на 18. Не, всъщност все още ще си детенцето, дори да си на 45. Дори да сте на 45, майка ви пак ще ви звъни да ви пита дали сте яли, дали ви е студено и кога ще се приберете, защото вече е твърде късно. Да, мамо. Ало, Съни, прибра ли се вече? 7 часа стана. Прибрах се. А яде ли нещо? Да. Ядох преди 10 минути. Видях те да излизаш с червената тънка блуза. Сигурна ли си, че си облечена добре? Не съм с тънката блуза. С пуловер съм. Друго нещо, което трябва да си направил, докато си навърши 18 години, е да намериш своят кръг от приятели. Тоест тези хора, които винаги ще са до теб. Повярвай ми, толкова много хора ще дойдат и ще си отидат от живота ти, че някои ще забравиш, че съществуват, а с други няма дори да можете да се погледнете в очите. Научно доказано е обаче, вчера го открих, че хората, които срещаш между 15-та и 17-та ти година, е по-вероятно да останат в живота ти, отколкото тези, които може би ще срещнеш между 20-та и 25-та си година, а тези, които са ти приятели от ранна детска възраст, може би винаги ще са до теб, защото ако приятелството ви е повече от 7 години, е доказано, че ще са до теб. Друго нещо, което трябва със сигурност да направите, докато навършите 18 години, е да решите какво ще учите. Знам, че това е изключително страшно, но се налага да го направите. Това са стрес дните, в които осъзнаваш, че всъщност идея си нямаш какво искаш да учиш след 12 клас. Това, което аз ще ви посъветвам да направите, е да запишете на един лист какво харесвате и какво обичате. Да отделите един ден, за да помислите хубаво, защото това ще го работите цял живот. След като сте решили да обсъдите с родителите си, може да го обсъдите с приятелите си, ако намирате за добре. Помислете още един ден и вуала, вече може да се подготвяте, за да кандидатствате в висше учебно заведение. И още едно нещо, което трябва да направиш преди да станеш на 18. Да определиш стила си. Колкото и налудничево да ти звучи, ще ти се наложи. Мен лично, ако ме питаш, в момента стила ми зависи от настроението и ситуацията, в която попадам. Но нека те преведа през няколко стилови етапи. До 12 години, когато майка ти те облича като пухено зайче в розово и прилича на плюшена играчка. От 13 до 15-16 години, зависи кога да се осъзнаваш, метал стартер пак. Това е периода, в който никой не те разбира. Стресиран си, мразиш всички, както и себе си. Преди беше модерно да носиш вериги и широки тънки, тениски на Металика, Slayer, Рамштайн, каквото и да се сетиш, само да е метал. Аз съм живото доказателство за това. А сега 15 годишните слушат Bring Me The Horizon и Asking Alexandria, плачейки, режейки си вените. Ама спокойно, и този етап ще мине. И след средата на 16-та година, понякога и края на 17-та, вече осъзнаваш, че не може все да си различен и да носиш вериги и оформяш стил. Ако си като мен, ще си тип клошар с късани дънки, защото метал натурата ми не може да се раздели с този стил. А когато трябва да носиш рокли, всички ще те гледат с недоумение, защото с късани дънки и токчета не върви. Друго нещо, което трябва да научите, е да се научите да се гримирате. Това е по-скоро към чета на момичетата, но все пак това е нещо важно. И ако все още не правите разлика между някои гримове, не би трябвало да ви притеснява, защото повярвайте ми, аз ще бъркам дозираща пудра и руш. Така че no worries! Здравейте! Сега ще ви покажа как се гримирам аз.
Това са спирали, не знам коя да използвам, нека тази. Плякайте, плякайте, мъжете, където сварите. Ама гледайте да не си бръкнете в окото, защото после е страшно и боли много. Добре, мисля, че е ужасно, напляках се навсякъде, както и да е. Продължаваме нататък. Това е консилър, коректор. Мъжете там по пъпките, махайте ги да не се личат. Каквото стане, стане. Добре, изглеждам ужасно. Мъжи, да изчезнат всичките с петна гадни. Болиев завежди. А, не, това е за очи. Просто страхотно. И сега молива завежда някъде тук. Ето го. И крайният резултат. Ако ви е харесал клипа, което се надявам да е така, защото се правих на идиот през по-голямата част от времето и си излагах пред всичките 200 човека макс, които ми гледат клиповете, но все пак ако ви е харесал, можете да харесате, да се сабскрайбнете, да споделите с приятелите ти, за да видят и те какъв съм идиот. Също така можете да коментирате и да видите тук някъде около мен предишни видеа. Довиждане!